мога да ви кажа, че огромна част от вносното месо е по на 15-20 години смляно на огромни пратове по 1 тон, влиза и от него се правят български колбаси, български в кавички. А нашите телета заминават за Косово, за Албания и за Гърция. Сега идвам от моя роден град Сандански. Завчера товариха 3 тира телета за Гърция. Значи гърците лапат хубаво, качествено, планинско, чисто месо, а ние лапаме замразените меса, канцерогенни от по 30 години. И никой нищо не казва. И компетентните контролни органи не могат да минат да видят. Я дай да видиме търговския документ. Няма откъде да е българско месо, като няма български животни. Като поголовието на българските животни се е свлекло до нещо, което никога не е съществувало през всички режими. В момента, от началото на така наречения преход до момента, от 11 милиона овце имаме по-малко от 1 милион. Кравите са паднали на по-малко от половин милион. Ако има военно-временно положение и България се затвори за 1 месец, ние ще умреме от глад. Защото не отговаряме на най-елементарните стандарти за продоволствена сигурност на ООН. И тъй като българското производство е ликвидирано, те искат или не, трябва да допуснат продукти, за да си напълнат рафтовете. А как може, ако искате да вземете един ваш екип, да тръгнем сега по северо-западна България и да видите колко мандри има работещи, от комините излизат пушици, от тук като тръгнем и стигнем до Видин, няма да видите 5 кьореви крави. Няма животни. Има сирене, има мляко, има и месо. Как става тая работа? Ние вълшебници ли сме? Или го принтираме? Това са абсолютни безобразия. И държавата се прави на 3,5. В контролните органи са 50 пъти повече от необходимото. Добре, идват нови регулатори, нали? Избират нови регулатори. На КЗП, на КЗК и на всичко ще има нови шефове и комисари вътре. Ама вие чувате ли се какво говорите? Ма защо да не се чувам? Аз гледам новините. Искам да ви кажа как се избират тези хора. Както се избират и съответни началници в БАБХ. Това са хора, които никога не са стъпвали на терен. Нямат 1 ден трудов стаж в практиката, в производството. И отиват и започват да пишат наредби, заповеди, регулации, да правят проверки. Как така? За да станете, примерно, съдия в районния съд, ви се иска 10 години стаж. За да станете съдия във Върховния касационен съд, се иска 20 години стаж. А за да станете чиновник калинка, нищо не се иска, само трябва да бъдете на някой човек. Как да се оправят нещата?